Абе, решил съм да не говоря за съдиите. Ще видя до кога ще издържа. Мача инфаркта. Два пъти минаха център, два гола ни вкараха. После борба за обръщане на мача. Добре, че обърнахме и победихме. Според мен е винаги първите кръгове, така, нервно напрежение. Мач като мач, виждате, ЦСКА направи хикс, Равен, Ботев, не знам кои други мачове се играха до момента, но ще видите, че първите кръгове са нервни, напрежението е голямо. Може би ви радва факта, че отбора показа характер и така се бори до последно за победата. Да, разбира се. Харесвам и радвам се за Калоян Кръстев, радвам се за всички момчета. Убеден съм, че тази година ще играем по-добре от предишната. Само дано да са живи и здрави, да няма контузии. Това е. Борба на Славия ли да виждам, ще очакваме да виждаме през новия сезон за победа и обръщане на резултата, дори в последните минути? Не, по-борбена. Имате ли конкретни цели пред Златомир Загорчич за сезона? Стига с тия цели, бе. Като почте с тия цели... Всеки човек да работи по целите си. Кои цели? Ти какви цели? Ти какви цели имаш? Да станеш главен редактор, ли? Примерно, да. И аз нямам цел да стана премиер-министър. А за отбора? За отбора, виж какво, имат условия, не най-добрите, като примерно в Реал или в това. За нашите стандарти имат много добри условия. Мъжки момчета са, радвам се, че са само българчета, млади, напористи, имат желание да се изявяват. И ако има повече клубове с повече български футболисти, съм сигурен, че и нивото на първенството ще се повиши и националните гарнитури ще бъдат доста по-добри. Защото виждате, че в повечето от клубовете виждаме сумати чужденци, бежанци, какви ли не, се вика от втора, трета, пета лига на съответните държави. Ние залагаме на родното и съм убеден, че ще береме плодове. Господин Стефанов, ще видим ли според вас обещания ферплей тази среща, която се случи преди началото на първенството? За днешния матч ли говориш? Не, говоря като цяло за първенството. Когато се събраха три от собственици на водещите отбори, премиера Бойко Борисов, това беше изтъкнато като акцент, че трябва да има ферплей този сезон. Радвам се, че премиера се намесва с целия си авторитет, министър на вътрешните работи, главна прокуратура, което показва, че нещата ще бъдат сериозни и че все по-малко задкулисие ще има в следващите мачове. Ако има по-малко задкулисие, ще има по-интересни мачове, по-силно първенство и по-реални резултати. Ще се дигне ли нивото на съдиите тогава? Вижте, по принцип, хиляди пъти съм го повтарял и пак го казвам. Нашите съдии са много добри. Виновни за някои отсъждания на съдиите сме ние шефовете на отборите. Така че първо трябва да погледнем в собствената си градина, дали сме си почистили всичко и след това да търсиме грешките на съдиите. Но когато виждаш, че даваш всичко от себе си и отсреща идва един човек и те граби, просто не искам да коментирам отсъжданията в тази среща. Казах, решил съм да не говоря. Пада ти предето и си изразяваш и казваш някои неща, които са истина, но не на всичките това им изнася. И като така, нали знаеш старата поговорка, кучето свири, кучето лае според тоягата. Така че това е за всички се отнася без изключение и за съдиите, и за другите длъжностни лица, които отговарят за футбола. Просто трябва да влагат енергията си в футбола, на терена,
а не в задкулисие. Това е моето мнение.